Добър вечер. На 3 януари вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим акцентите от деня. Кмета Красимир Костов дари първото шуменско бебе на 2014-та. Градоначалника подари на малката Никол детско легло и проходилка. Вирус с температура и кашлица върлува в цялата страна. Случаите на остри респираторни заболявания в Шуменско са 100 на 10 000 души население. Късо съединение подпали сградата на бюрото по труда в Шумен. Унищожена е цялата електрическа инсталация, за щастие пострадали няма. Детско легло, проходилка и други подаръци получи от кмета Красимир Костов първото шуменско бебе за 2014 година, новородената Никол. Да отгледат с много любов първата си рожба, пожела градоначалника на родителите на момиченцето Юлина и Петромил Стефанови. Никола е родена оперативно в 18 часа и 45 минути на 1 януари с помощта на екипа доктор Галина Ташкова и доктор Ивайло Балабанов. Момиченцето е с тегло 2 кг и 50 грама и е дълго 44 см. То в момента е в кувьоз в неонатологично отделение. Кметът Красимир Костов връчи подаръците на щастливите родители и пожела на Никол да им носи много радост. Да ви е живо и здраво, да си го отгледате, да ви слуша, да го образовате. С цветя и пожелания за здраве и щастие кметът поздрави и Ирина, майката на Пети, на първото бебе за 2014 година, родено в шуменската болница. 142 са недоносените бебета през 2013 година, каза началникът на отделението по неонатология доктор Севдалина Стойкова. Което е повече отколкото 2012-2011. Обикновено около 10 се движахме до сега, но тази година 13-та беше така бум на недоносените бебета. Освен това, доста от дечицата се родиха с тегло екстремно ниско, под 1 кг. И понеже ние сме база второ ниво за осъществяване на неонатологична помощ, сме длъжни, след като осъществиме от начало тяхната реанимация, да ги преведеме във Варна, което е много трудно за нас, защото кувьоза, с който транспортния ги пренасеме, е доста вече така на години и доста дълго време не служи. Имаме нужда от едно такова кувьозче, с което да ги преведеме. Возваме до Варна. Там е клиника трето ниво. Община Шумен, като акционер в най-голямото лечебно заведение, винаги се е стремила да помага финансово, каза градоначалникът и допълни, че и тази година от бюджета ще бъдат заделени средства за болницата. Той пожела на лекарите и акушерките повече и по-здрави бебета през тази година. След като дари първото родено през 2014 година шуменче, кмета Красимир Костов каза пред журналисти, че първата задача на общинската администрация е подготовката на окончателния проект на бюджета. Той ще бъде внесен до края на януари. Като приоритети кметът очерта изпълнението на втори етап на проекта за водния цикъл, проектите за благоустрояване на крайните квартали на Шумен и за изграждането на трите центъра от семейен тип за деца. Продължаваме с новините. Вирус, който предизвиква температура и продължителна суха кашлица, върлува в цялата страна. Непосредствено преди празниците случаите на остри респираторни заболявания в Шуменска област са били 100 на 10 000 души население. Това сочат данните на регионалната здравна инспекция. Спад на респираторните заболявания има между Коледа и Нова година, когато са регистрирани 46 случая на 10 000 души население. Тази статистика обаче не отразява реалното състояние на заболеваемостта, каза главният епидемиолог на Шуменска област доктор Марко Марков. Той обясни, че по време на празниците обикновено хората търсят помощ направо в спешно отделение, а не при семейните лекари, които подават информация за заболеваемостта в районния център по здравеопазване. Според мен означава намаление на потърсене на съответната медицинска помощ от хората, защото през този период джипитата не са работили и съответно регистрацията на респираторните заболявания е по-ниска. Друго, което мога да кажа, че в момента действително по друга информация има циркулация на някакъв вирус, който най-вероятно не е грипен вирус, тъй като симптоматиката, която предизвиква, не е типична за грипното заболяване. Вие знаете, че грипното заболяване рязко започва с висока температура, отпадналост, силни болки по цялото тяло, а тук започва с
Тези заболявания започват с висока температура, дразнеща кашлица, която все повече се задълбочава, слиза, така да се каже, надолу. Данните на Националния център по заразни и паразитни болести също показват намаление на болните в цялата страна по време на празничните дни. В момента най-голяма заболеваемост от остри респираторни заболявания има в София област, където случаите са 205 на 10 000 души. На второ място е Видин, а на трето Силистра. Над средното ниво за страната са и болните в Бургас, Ловеч и Пазарджик. По-сериозно повишение на пациентите с вирусни инфекции се очаква в средата на януари, когато всички се върнат на работа, училище и детска градина. Тогава, според епидемиолозите, може да започне и грипната епидемия. Късосъединение подпали сградата на бюрото по труда в Шумен. Инцидента стана в късния следобед днес. Унищожена е цялата електрическа инсталация. За щастие, пострадали няма. Късосъединение в електрическата инсталация подпали първия етаж в сградата на улица Цар Иван Александър, където се помещава бюрото по труда и централата на БСП в Шумен. Инцидентът стана в отдела за обслужване на граждани. За минути всички хора в сградата бяха евакуирани. Инцидент с инсталацията в дирекция бюро по труда на първия етаж, при свет на окачения таван, там вървят кабелите. Веднага евакуирахме хората, гъст дим. И сме навънка всичките. Пожарната веднага се отзоваха, за което много им благодаря. Надявам се, всичко ще е наред. Проблема е в ел-инсталацията. Стара ел-инсталация. Не мога да кажа, никой не е влизал вътре. Пламъци не са с искри. Искри и гъст дим видяхме. Нагорели са кабелите, вероятно. От противопожарната служба потвърдиха, че най-вероятната причина за пожара е повреда в инсталацията. На първо четене късосъединение. Вече ще каже следствената група. Унищожена е ел-инсталацията, щитите в отдела за обслужване на гражданите първо ще се изясняват. Близо 50% по-малко произшествия в областта през изминалата година в сравнение с 2012 отчита Шуменската пожарна. Намалението се дължи основно на пожарите без материални загуби, които са наполовина по-малко в сравнение с предходната година – от близо 900 на 400. Пожарите с загуби са над 200. В тях са загинали 3, 11 са пострадалите. По-малко произшествие отчита Шуменската противопожарна служба през изминалата 2013 година. 2013 година беше благосклонна към нас. Бих казал, имахме много по-малко работа, отколкото през 2012. Статистиката сочи, че тази година сме реагирали на 977 произшествия срещу 1720 за същия период на миналата година. Значително намаляват пожарите без материални загуби от 896 през 2012 на 438 през изминалата година. 2013 година беше общо взето влажна година и това не позволи или да кажем, че един от основните фактори за невъзникването на пожари в сухи треви, в суха лесна маса, в горските масиви. И това беше благоприятно за нас, пожарникарите. От Шуменската пожарна отчитат тенденция за намаляване на пожарите в стърнища, които бяха сериозен проблем след приключване на жътвената кампания. Пожарите с загуби запазват броя си и през последните две години те са средно около 250. През 2013 година са загинали 3 срещу 5 за 2012, а пък пострадалите са 11 срещу 8 за 2012 година. Най-честите причини за възникване на пожар са били късосъединение и небрежност при боравене с открит огън. Два пъти през изминалата година детска игра е завършвала с огнена стихия. Природни явления са предизвикали един пожар, а 5 са били умишлено запалени. В статистиката си Шуменската противопожарна служба отчита 22 лъжливи повиквания срещу 27 през 2012 година. Шуменския районен съд глоби с по 1000 лева общинския съветник Бирол Адил и кмета на Новосел Фахри Хюсейнов за изготвяне на документ с невярно съдържание. Чрез него селския футболен клуб Космос е получил неправомерно 1000 лева субсидия от община Шумен. Решението на съда става ясно, че Хюсейнов искал да възстанови футболния отбор и потърсил съдействие от Бирол Адил. Общинският съветник изготвил докладна записка от името на зетя на Хюсейнов Рамадан Рамаданов, който бил представен за председател на клуба. Адил дори се подписал вместо него. Парите били отпуснати и с част от тях са закупени спортни екипи. Впоследствие станало ясно, че клуба няма пререгистрация и средства
лекарствата са получени неправомерно. Кмета на Новосел върнал екипировката и останалите от сумата 300 лева. Като взел предвид самопризнанията, изказаното съжаление и мотивите на обвиняемите, съдът ги освободил от наказателна отговорност и ги глобил с по 1000 лева. Вижте останалите теми в емисията. Националната агенция по приходите разширява услугите, които клиентите получават с персонален идентификационен код. Промените са в сила от началото на тази година, съобщават от агенцията. Обмисля се вариант данъчните декларации да се подават не с електронен подпис, а именно с този персонален код, който се получава безплатно по постоянен адрес. Повече от 150 000 лица разполагат с персонален идентификационен код, като с него са предоставени над 2 милиона индивидуални справки. Електронният код дава достъп онлайн до информация до всички дължими и платени данъци и осигурителни вноски, както и информация за различни глоби, наложени от държавни администрации и държавни органи, изпратени за събиране в НАП. Дава се възможност използването на персоналния код за контрол на това дали работодателят внася осигурителните вноски и данъците върху реалните ни възнаграждения. Можем да виждаме и вноските за така наречена втора пенсия за допълнително задължително пенсионно осигуряване. От приходната агенция съобщават още, че данъчни промени от 1 януари тази година допускат осигуровките за пенсии на самоосигуряващите се лица да отиват именно за тази цел, дори да съществуват техни стари задължения. До сега действащият режим на единната сметка задължаваше всяко плащане да постъпва за погасяване най-напред на стария дълг. И още една информация от приходната агенция. Физическите лица, които са регистрирани като земеделски производители и едновременно с това са регистрирани по закона за данъка върху добавената стойност, вече ще имат право да избират реда за облагане на доходите от дейността си. Това може да стане с данък върху годишната данъчна основа от стопанска дейност като едноличен търговец. Избора ще става с декларация, която се подава до края на януари тази година. В случай, че земеделците не подадат такава декларация за доходи, придобити след 1 януари 2014, те ще се облагат с данък върху общата годишна данъчна основа, като при формирането на облагаемия доход ще могат да приспадат само нормативно определените разходи – 60 или 40 на 100, в зависимост от вида на произвежданата продукция. Завършваме с информация за предстоящия празник Богоявление. Водосвет на бойните знамена на българската армия по традиция ще бъде отслужен на 6 януари в Шумен. Той ще се състои пред драматично-кукления театър Васил Друмев и ще започне в 11 часа. Водосвета ще бъде отслужен от отец Красимир Капитанов от храма Свети Три Светители. В церемонията ще участват роти от Шуменския гарнизон, курсанти, Дружеството Традиция, Родолюбивия комитет Крум Страшни. Тържеството се организира от командването на Шуменския гарнизон със съдействието на община Шумен. Празника ще продължи в село Салманово в 13 часа в храм Свети Димитър. Там ще бъде отслужен водосвет за здраве. Час по-късно край река Камчия ще започне традиционния ритуал за спасяване на Светия кръст. В края на емисията нека си припомним акцентите от деня. Кмета Красимир Костов дари първото шуменско бебе на 2014 година. Градоначалника подари на малката Никол детско легло и проходилка. Вирус с температура и кашлица върлува в цялата страна. Случаите на остри респираторни заболявания в Шуменско са 100 на 10 000 души население. Късо съединение подпали сградата на бюрото по труда в Шумен. Унищожена е цялата електрическа инсталация. За щастие пострадали няма. Следва прогнозата за времето от екипа на телевизия Шумен. Приятна и спокойна вечер! Неврологично отделение в МБАЛ Шумен е единственото по рода си болнично отделение на територията на града. Основните дейности в отделението са диагностика и лечение в условията на спешност на неврологични заболявания, денонощна консултативна помощ, рехабилитация на неврологични заболявания. Инфекциозно отделение разполага с 18 легла, разделени в два сектора – детски и за възрастни. В него се извършват значителен по обем и разновидност дейности – лечебно-диагностична, диагностично-консултативна, експертна и лечебно-профилактична. Да
Диагностично-консултативен център 1. Специализирана медицинска помощ в сърцето на града. Доверете се на нашите лекари-специалисти с висок морал и професионализъм. Диагностично-консултативен център 1 разполага със съвременна апаратура и високо квалифицирани кадри, работещи в доболничната помощ. Диагностично-консултативен център 1 полага грижи както за решаването на здравословните ви проблеми, така и за вашата профилактика. Диагностично-консултативен център 1. градуса беше максималната температура днес в Шумен. През нощта времето ще бъде тихо, а утре до обяд мъгливо. След обяд облачността ще се разкъса и намалее до слънчево. Ще духа слаб южен вятър. Минималните температури ще бъдат между минус 1 и 4 градуса, за Шумен 0. Максималните ще варират от 7 до 10 градуса, за Шумен 6. Следващите два дни облачността ще се увеличава, а вятър от юг ще се усили. Минималните температури слабо ще се повишат, а максималните ще бъдат между 7 и 12 градуса.